тече, всичко тече, времето няма бряг и не влече, няма как. И тъй всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Всеки малък мъж мечтае миг поне да е силен и сам, а моретата не са доколене, дори на голям. Растем и пак ще растем, но заедно с теб, приятел с теб съм днес и утре и до край, въпрос на мъжка чест, не на игра. Времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. А морякът иска да е капитан, смел капитан. Капитанът иска да е Магелан, поне Магелан. Расте и пак ще расте, но заедно с теб, приятел с теб съм днес и утре и до край, въпрос на мъжка чест, не на игра. Радвам се, че ви виждам отново. Поумнели и пораснали. Момчетата възмъжали, момичетата станали девойки. Седми клас ще е решаващ за мнозина. Едни ще кандидатстват в гимназии, други ще се готвят за техникуми. Знам, че за езиковите гимназии и морското училище кандидати няма да има. А, така ли е? Васко? Той само курсанти от морското училище си сънува в другарко ми Кренска. Към където и да се насочите, от решаващо значение ще бъде успехът ви през тази година. Този, който успее да си организира добре времето, той ще смогне да си научи уроците, да си поиграе, да отиде на кино. Използвайте рационално всяка минута прекарана тук. Слушайте внимателно всяка дума на учителите. С батерия и час можеш да си избръснеш. Чутият в клас урок е наполовина научен урок. Седми клас, най-достойните, най-добрите по успех и дисциплина, ще бъдат приети в редиците на комсомол. От татко ти ли? Ага. Не се казва, ага. Мисля, че е подранил с подарък. Ама вижте колко гладко си избръснал другарко ми Кренска. Довиждане, ученици! Довиждане, другарко ми Кренска! Намери с кого да се фулка. Пубертет че е за това. Беше дал и аз да се избръсна, а? Яйце, бръсна ли се, бе? Кюсе. Да си върнеш парите, бе, фуклю такъв. Кои по-точно? Кои, нали? Привозило му се на лодка. Баща боцман, син го пак. А кой щеше да продава фрукта на с Българин? Кой раз Българин става милионер? А Васко да гама от село Рубче. Тръгва на около светско пътешествие с пробитата лодка. Ако искаш да знаеш, мога да пътувам с океански кораб. С кой по-точно? С Васко да Гама или с Августина? С Христофор Колумб, с тълбата. За какво се караш? И някаква сила. Знаеш ли колко смешно беше през лятото? Аде, го оставете готов, фукър. Ако искаш да знаеш, още с този рейс мога да пътувам с кораба на татко. След три дни. Ясно ли ти е? Ясно ми е, че само се фукаш. Анабаз, де? Анабаз.
На какво? На 5 шоколада. Малко е. И всяко между тя се пише на дъската Васко е фукло. Фори е леке. А на базде? Шоколадите ги искам от големите. Добре. И да са вносни. Гледай да не ти приседнат. Пък на кораба си пусни брада морски. Що ти трябваш? През това време другите си отидоха и той...